Здравейте, приятели! Днес отново е мрачно и студено навън, затова съм в халето. Като за мен ще е голямо удоволствие да ви представя един нов продукт, който ще бъде наличен до година. За какво става въпрос? Обикновено, когато човек стреля за забавление, едно от интересните неща е да стреля по кенчета. Просто е хубаво да се види как експлоатират и така нататък. Значи, едни колеги, говоря за българска фирма, са направили един нов продукт, който е така доста по-предизвикателен от кенчетата. Става въпрос за тези неща. Блинкерс. Това са тези малки бутилчици. Направени са на 3D принтер, вътре са пълни с биофибри и цветен тибиширен прах. Значи, по принцип са абсолютно безвредни за околната среда. Направени са по такъв начин, че когато се отлучат, да се чупят обикновено на 2, максимум 3 парчета, за да могат да бъдат по-лесни за прибиране след това. Както виждате, ярко-оранжеви. Значи, размерите им са грубо 5,7 или 5,8. 5 см и половина на 2 см, което дава доста по-голямо предизвикателство на стрелбата. В момента, в който се улучат, избухват и разпръскват този тибиширен прах и биофибрите. Подредил съм 10 броя на 50 метра, да видим какво ще стане. Именно заради това казах, че са по-голямо предизвикателство, защото размерът е по-малък. И така. Готови сме да отидем все пак да видим. Както виждате, наистина се пръскат на малко части. Ви казах, за забавление ще са чудесни. Интересното е, че колегите приготвят такива с два различни цвята прах вътре, така че може да бъдат използвани за състезания между двама човека, да се види кой какво улучва.